циклонът, донесъл валежи и силни ветрове на Балканите, отслабва и дъждовните зони се преместват над Черноморското крайбрежие на Турция. Плътни облаци от океана ще достигат до крайните западни части от континента и дъждовете, придружени от силни ветрове, ще бъдат често явление във Франция и над Испания. Над Централна Европа времето ще се задържи слънчево, с краткотрайни сутрешни мъгли в ниските места. В северните райони дневните температури няма да превишават 12 градуса, а по Средиземноморието ще достига 23 градуса. Краткотрайните валежи в района на Странджа бързо ще спират и още преди обед от север на юг облаците ще се разкъсват и намаляват. Ще бъде ветровито със свеж вятър, по планините силен. Във вторник ще се затопля, ще се задържи все още ветровито. В сряда вятърът ще отслабне. В четвъртък ще се затопля. По Черноморското ни крайбрежие и поречието на Дунав сутринта ще се образуват краткотрайни мъгли. В петък ни очаква топло и слънчево време. Температурите ще минават 23 градуса в района на Сандански.